Здравейте, ютубър! Днес смятам да ви покажа как се прави машина на времето. Под машина на времето имам предвид да си избирате кога да е ден или кога да е нощ. Сега първо ще ви покажа моят дизайн за правене, след това ще ви покажа материалите, как взимат и как се прави. Ето това е моят начин на изглеждане. Сега, например, ако искам да е нощ, искаме този бутон. Става нощ и часовниците, ако сте забелязали, се мърдат. Ето сега, ако искам да е ден, часовниците се мърдат и става ден. А сега ще ви покажа как се и прави. Може да измисляте различни дизайни. Например, тук аз имах една кула, която развалих, защото това не е повече. И ето, нужните ви блокове са контролен блок, който се взима като напишете в чата give името на профила ви, в случая моето е сега 14 и пише числото 137 и той го дава. Тук ако искате, например, да е само ден, аз ще ви покажа смисъл, нали, кафе. Ако искате да е само ден, си взимате за дневна светлина Redstone, лепка отдолу и чернокаменен блок. Така. Тайната е в контролния блок, защото той когато се задейства пише някаква команда или нещо пише, каквото и да е. В случая ние трябва да напишем, ако искаме да е само ден, нали? Time set day и готово. След това го направим така. Това ще го сложим. Това ще го сложим с това и задейства. И сега вероятно дори няма да забележа, когато стане нощ, но не знам, може да забележи. Time set 1600. И ето нощ и става ден. Даде това. Ако искате да е само ден. Ако искате да го направите да е или ден или нощ, както е може да си избирате, правите така, сложите с Redstone, това с такива блокчета и там, нали, разбирате, като се натисне копчето, те мърдат тези блокчета, това задейства, трябва да напишете в него Time set night, това задейства и става нощ. Тук също, само че вътре в контролните блокчета пише Time set day. Това беше от мен. Ако има някакъв проблем, пишете в чата и довиждане.